И ансамбълът на Беларус има своята подкрепа. Фенове тук в Дворец на културата и спорта във Варна. Седеше и чакаше лента от някъде да дойде. За съжаление, това е състезание. На последната купа играха много силно и се класираха напред, но европейското е друг стрес. Оценката на Испания 32,600 за изпълнението с топки. На Беларус. Отбор сега да видим. Преди малко видяхме оценката на Словакия за изпълнението с топки 38,50. Сега и последното съчетание, изпълнение девойките на Беларус с топки.
сестрика. Съчетанието с топки. Това бе и последното съчетание в изпреварата в много боя. Да. Мисля, че мога да се поздравя с сребърния медал. Така смятаме Вяра Баташка и Цветелина Найденова. Все пак да чуем оценката, но изпълнение на нашата комисията. Да им пожелаваме и успеха на финалите. Да играят още по-силно и по-уверено, отколкото да, днес сутринта. Да запазят концентрация е много важно, за да могат да... Един успешен старт за България. Така като с начало българският ансамбъл Девойки, сребърен медал, златото е за Русия. Израелките с бронзови медали. Да изчакаме Белорус оценката. Да, трябва да изчакаме. Въпреки всичко не смятам, че те могат да се борят за медалите при изпълнението с асленти. Допуснаха изключително много грешки. И все пак успешен старт.